Нашето сдружение е учредено през 2023 година по идея на хора от цялата страна дърворезбари, които се занимават с дърворезба, дървопластика, църковна дърворезба, миниатюри. И тогава се организирахме през 2023 година и направихме учредяване на сдружението. И това ни е реално първата изложба, която ще правим от името на нашето сдружение. Ще бъдат представени много миниатюри на едни от най-добрите майстори в България. Църковна дърворезба от мене и други колеги, които работят в тази посока. Дървопластика също има доста други представители на сдружението. Общо взето плевенската публика ще може да види изработката на уникални произведения на изкуството от дърво. Вие какво ще представите? Аз ще представя няколко икони, домашен иконостас, една розетка за таван в тренински стил и едно пано съм представил, което се казва "Любов с два гълъба". Просто мястото е ограничено и доста малко неща представени. Всеки автор дава по няколко свои творби, които предварително са одобрени от комисията в нашето сдружение. Въобще като цяло, като сдружение, това не е първото представяне на широката публика, кои сме и какво правим. Когато получите покана, имате специално жури и прави селекция на участниците. Имаме си комисия в самото сдружение, което е избрано на общото събрание, и тази комисия одобрява кои произведения ще участват в една изложба. Може ли да кажете от Плевен колко автори участват в вашето сдружение? В сдружението участват 3 човека, 3 дърворезбари, но в самата изложба ще участваме само 2, аз и Христо Иванов. Вие от години се занимавате с дърворезба, често получавате покани от църковни настоятелства. Аз общо взето около 30 години да работя дърворезба. През последните 15 години се ориентирал предимно към църковна дърворезба. Направил съм доста иконостаси и църковна утвар в цялата страна, даже и в чужбина съм работил малко. Последният иконостас, който направих, беше тук преди няколко месеца. Преди 2 месеца го монтирахме в село Божурица. Това е един от иконостасите с най-много дърворезба, който съм правил. Миналата година завърших иконостас в град Тръстеник. Преди това правих в други села тук в Плевенско, в Ловешко, Варненско също съм работил и съм правил иконостаси. В София съм правил също престоли. Това са масите, на които се носят службите в ултарната част в храма. Певници също съм правил. Какво ви накара да се насочите към този вид изкуство? Специално в дърворезбата съм започнал да се занимавам след като моята майка шиеше гоблени и трябваше да има рамки за тях и аз реших, че мога да пробвам да я направя с рамките. Преди това само рисувах, мога да кажа успешно. И така започнах да се уча сам. Търсих майстори, които да ми показват как се работи. И така малко по малко започнах да работя дърворезба, който много ми хареса, работа с дървото. С него можеш да представиш много неща. Специално към църковната дърворезба се насочих благодарение на вярата и търсените от църковните настоятелства за изработката на определени неща в един храм. Специално за църковната дърворезба няма много творчество в нея, тъй като там канона определено казва какво трябва да се прави в един храм. Имаме долна част на иконостас, лозница, която разделя апостолския ред от царския ред. Има си строго определени мотиви, които се използват в църковната дърворезба. А вече когато правим творчество, идеите идват от живота, общо взето. Паното любов, което ще видите, това е вдъхновено да стане към моята съпруга, примерно. И така. На тази изложба в град Плевен ще бъдат представени 9 члена от Сдружението Дърворезбари БГ. Каня абсолютно всички гости